Ама ние ти си чуете. What the fuck? Откъде снимаш? Да, защото изглежда малко странно, защото аз вижда се при мен, не знам дали при вас ще се вижда така, но при мен се вижда... Опа, тя да я. И това е някакви такива точици изглежда, при мен изглежда много ужасно. И сега още не е станало ден и чакам да стана ден. Чакай, я хапна още едно. Сега имам от това, от което съм ловила от пиртата. Но съм хващал зайци. Ето тук имам гледа от зайчета. Тук нещо хванала ли съм? Nope. Есе, плячката ми! И ако ви забива леко, това знаете, че от мене просто забива играта. Не знам защо. Тя по принцип да си върви. What the fuck? Вие как? При вас както ви забива и така и на мен ми забива, така че се оправяйте. Ама къде? Това клип забива, по теб не забива. Но, че... Сега се местата. И сори, че забива просто шибаната игра, така е решила да ме накаже да ми забие играта. Скоро ще видите епизоди на GTA San Andreas, защото играта е, според мен, е интересна. Не знам на колко души ви е интересна. И си казвате, защо играеш тая игра? Играй GTA 5. И ми ако превръща GTA San Andreas, може да тръгне из GTA 5. Не се знае. Нищо не съм казала. Просто GTA 5 на мен, честно, не ме кефи чак толкова много. Не знам какво ви. Тая графиката си е супер яка. Все едно е реална. Както тая графика на The Forest, все едно си в гората реално. Но има си малки минуси на GTA 5 и си кажеш, о мага! Опа, вие нещо май не виждате тук. Да, знам, че трябва да пия, бе. О май гад, защо показва толкова нагоре? Накрая. Сори, че ми виждате малко от стената, завесите. Hello. И от лаптопа. Да, играя го на лаптоп. И сега ще кажеш, ето защо ти забива играта. Не. В принцип всички игри не ми забиваха. Аз я играх преди. Не ми забиваше чак толкова. Преди когато ми беше правен компютър, сега имам 2 игри, още... Не. Още 3 игри. Ако броя Майнкрафт, който е супер лек. Но, сега... Преди няколко дни бих открила пещерата на канибалите, където аз кой ще ви кажа? Игра на Peaceful, да знаете. Ще търся модерната Брадва и сигурно някой ще ми каже къде се намира и сигурно ще каже 100% някой ще каже, че е на плажа. Не, вече не е на плажа, това е нов апдейт и се намира в пещерите на канибалите, така че аз днеска ще се турвам в търсене на пещера. Само да знам къде имаше. Имаше в една от... Тук имаше някъде канибалско село, мисля, че беше това. Май. Дали е това? Заби ми играта. Не, тръгна. За какво да реша тази запалка, само да ми забива още играта. Ето го канибалското село. Та глава 100 пъти я взех, тя пак си стои тук. What the fuck? О, тя не ми е забила. О мага, аз просто не съм се движил, аз помислих. Ихи. Hello. Но ще се чуят защо не съм ги взела, защото не ми трябват сега. В пещерите има много. Преди бех... Когато бех там, видях много. Спълно съндъци,
пълно с такива. Вау! Ще да кажа, че това дърво за малко ми заприлича на някой канибал. Не знам защо. Едно дърво. Не това, където виждате там. Едно друго. При вас нещо. Това се тая. Не е тук. Ще това. Кажи ми, че ще търса. Не е тук. Не, аз трябва да търся сега канибалското село. Не е фак. Добре. Тръга. Не! Ома, как? За малко. За малко. Това беше чист късмет. Yes. За малко, ще се хвали. Сетих се къде трябва първо да отида. Първо трябва да отида на плажа. Сигурно много ще се чудят, защото тя да отидеш на плажа ми, защото... Чак... Ома, ще ми падна таблета без да иска да пътнах. Ето това, каквото сега имам. Преди имах доста неща от пещерите, но там умрях, за жалост, защото паднах от много висок. Просто не видях, че там има дупка. Тук пак е тъмното. Аз точно не си запалах. Също и нищо не виждах. Имам ето това пистолетче, където го намерих в останалата част на самолетът. Предата. Имах доста такива, ама не знам как... Мага, защо има толкова много кожи не са? Окей. Аз винаги си ги славам, не ми се крафтват. Имам доста черепи, да. Защо са ми тия черепи, аз не знам. Просто си ги държа така. Имам 40 такива и затова не ми трябва толкова. Имам към 5 пера и мога да си направя лък и стрели, но тя ми въже само, че... И затова отивам на плажа да се взема въжето от кораба, който е малко по-далече от там, където си мислях. Все пак ще потърся пак при там плаж. Мисля, че това плаж. Преди няколко дни играех и там не ми забиваше играта изобщо. Сега нещо, много прецакано. Видях никой... Не, там е другата част на... Не е това. О май гад! Може онова... Аз знам доста канибалски места, където се намират. What the fuck? Защо го виждате толкова тъпо? Всичко ми е увеличено. Ето от саката. Тя ще се увеличи. Мисля, че го виждате по-ясно от преди. Чакайте малко. Ще го намаля. Етка е супер добре. Тя да го виждате ясно, колкото мене. И тя... малко почна играта да се оправя наред. Най-накрая. Така. Така най-вече искам играта. Защо хода тук? Бог не знае. Да, вие виждате перфектно. Повече дори от мене. Нема сега аз притеснявам за път да се вижда окей. Вижда всичко окей. И така. Друго нещо. За хората, които се интересуват, които не знаят как е края на The Forest, може да ви го обясня. Края на The Forest е той, който сме ние. Открива една пещера, където е синът му. Не може да се сета името му, сори. Всичко виждате. Много брутално е. И там Томи, не знам как му беше името, той го открива мъртъв. И там някакво момиченце, което е с кръв по устните. Не знам защо, не ме питайте, и аз не разбрах. И той трябва май да я убие ли? Не знам, не видях честа. Май трябваше да убие ли я? Не видях, просто не знам. Нямаше ли го в историята? И той трябваше да го май убие, не знам, не мога ви кажа, не се сещам. И там след това
Първо открива момиченцето, после Тони, Тоби, не, още мога да се сети името. На върха на езика ми, ама не мога да се сета. Добре, след дай. Открива сина си, мъртъв на някакви като подлития, някакви много гадни. Вижда му играчката, взима я в ръка, оставя го на едно... той го намира в една болница, сега разбрах. То не е болница там, където и тия не са канибали, а хора, които са били... са правили... Как да ви обясня да го разберете? Те са били хора, на които някакви са ги заувилили, не знам какво е станало. И давали някакви са ги превърнали в канибали тогава. А те по принцип са били хора. Там имаше най-различни мутанти, оттам са излезнали всички мутанти. Дори бебетата мутанти, които дори аз не знаех за тях, но мутанти имаше. И то много. Имаше едно гигантско, което направо да видите колко беше гигантско. И той минава след това, там се среща с някакво чудовище, трябваше да го убият. Гледах го на английски. Играчът, който го играше, беше англичанин или говореше английски. И ми си гледаш някой българин, защото не всички българи са превъртали тази игра. И след това намира това момиченцето, след това намира синът си, взима му играчката, която е била на пода. След като му я взима, го оставя на едно от леглата, където имаше някакви кабели, които свързал ги с всичките, съживил го и там започна на една кратка история, където той се връща там в техния град и там той направи една книга за неговото приключение. Але там има остров, супер. За неговото приключение и как намират сина си. Той после го предизвика с модерната брадва да правят едно състезание, кой по-бързо ще отсече едно дърво. И те почват да се състезават и тогава детето му станало нещо, паднало и умряло. Не знам дали умря или се превърна в канибал. И това беше доста странно, защото... аз не пих нищо. Кажи, че имам нещо. Кажи. Фак! Човека ми ще умре от... Дое се тая. И... това е изцяло историята. Там спира и пише после The Forest. Мисля, че един българин беше превъртял, но не помня как му беше канала, не мога да се сета. И това беше самата история. Аз тя да правя някакви паркури. Това пещера ли? О, не. Ще я кажа, че това е пещера от склата ми, така не се види. Бъгва ми играта. Сега, ако сега кажеш, че ми омага, защо пак го виждат? Омага, сори. Осветих повече да се вижда. Малко ще го намаля. И през лад нещо стана, не знам защо. И сега, ята ми ще бъгне заради дъжда. Не е паднаха водата, не е факт. Сори, аз не мога плувам. Плувам по някакъв тарикатски начин. Скок? Не знах, че може в водата да скача. Качи се, педа. Браво. Ай, накрая. Стига, точно има земя и... не, чакай, продължава. Ще кажа, че точно има земя и после спира земята.
Това е морето, просто съм доста на там, където няма почти пясък. Ще ми хареса да има там куфарите снакчета, че както гледам няма да стигна много далече с толкова малко храна. Дори аз нямам храна, у мене си. Ома как храна ход? Аз не ви показах какво имам. В миналия епизод си много се чуят къде са. О, кораб! Това кораб ли е? Такъв много странен, аз за първи път го виждам. Ще кажа, че това е кораба Титаник. Не знам, изглеждаше ми като цветове, като неговия. Въже! Ще си направя лъка скоро. Спира водата. Супер! Много добре, много ме изкеф, че ми спря. Алхаспа водата спира. Земята там. Тя се катера като някоя маймуна. Сега доста по-добре ми изглежда играта, като съм си... Много по-гадно. Ще си мора. Али дъга! Какво е яка? Аз за първи път виждам дъга в тази игра. Просто погледнах нагоре, погледнах. Виката, погледна сте дъгата. Омага би много кано, но... Така? Аз 100 пъти ще размествам светлината направо. Колко време снимам? 16 минути, окей. Благодаря на всички сабскрайбери, които се абонираха за мене. Може да предлагате някакви игри на телефон, защото не знам някакви игри на телефон. Просто съм се занимавала да търся някакви яки. За вас са интересни, на мен всички игри са ми интересни. Добре, сега трябва пътуване напреде. Аз скоро ще умра от глад и после ще викам къде съм. Добре. Нещо ми се види много странно. Добре, бе, защо? What the fuck? Как се показва толкова камък тук, бе? Какво дебело дърво? Защо се показва така камъните? Ето пак там. И това халмче нямаше го изобщо далече. Не, това камък го е. И знаете, ако кажете, че има нова версия, да, знам, че има нова... What? Какво беше това? What? Това за първи път го виждам. Ето го е. Пишката се пътиш. Изкалях се. Значи, човек си решава, отколкото да изчисти, че решава да си изкара. Да си играл от детската градина. Добре, пътят е доста дълъг, особено през вечерта. Когато аз почти нищо не виждам от тази запалка. Мисля, че скоро стигнах. Мисля, че вече стигнах дори. Не, още не. Ще ми скефи да си видя пак самолета, откъдето дойдох.
What? Какво е това? Стигнала съм до плаж. Yes, най-накрая. Нали? Това е плаж, нали? Ей! Виждам кораба. Ей! Вау. Много яко кат. Доста е изпипана тая игра. Всичко се чува водата. Аз никога не се изключвам звукът на играта, защото сцено чуваш звука на природата, сцено си на къмпи, отколкото да оцеляваш гората. Къде са, ако не тайна тия, как се казваха, омъга, забравих името. Точно тръгвам към тях и се чаквам да ги намеря и аз забравям името. Мисля, че са близко. Ето ги! Yes! Куфарите! Омага! Лично много забравям тази игра. Като не съм я играла 2 дена. Снекчета, yes! Ще да кажа, че си пукнах. Така. Снакче. Човекът ми оцеля до тук. Тя коли много ме кефът. Не знам защо. Все едно ти си. Може си някой направи така историка. Сега събуждам се на морето, виждам акула. Напада хората. Аз се удрям с ръка, убивам я и готово пада на земята. Ето. Край. Шкувам се. Това е някакво, където се избисах сега на момента. Само да не ме нападе някоя акула, че тогава ще стане гадно. Ако чувате телевизора, сори. Какво се случва с героя ми? Не, той полудява. Парализира се. Свести! Искам да се кача на корова преди да истина. Пак не знам, пич, къде се намирам. Гледайте моя герой. Гледай, аз цъкам да си погледна къде съм и той гледа небето. Аре, кажи. Гледай. Гледайте къде тръгна, къде отидох. И скачих се, чакайте. Чакайте за малко съм да ми палне. Какво е това? О, не, това е тая лодка. И какво да правя? Все ми е тая, че е тая лодка. О, меченци. Саката. Пам! Напитки. Тия бутилките за дишане под вода. Много снакчета, това е хубаво. Още главички. Тиганче. Супер. Само малко пармезан служете отгоре. Не, аз мразя пармезан. Касета, какво?
Хора, ако никой знае какво се прави с тази касета, моля, обяснете ми. Защото не знам какъв смисъл на тази. Ще си сейпам играта тук. Това е стар сървър, който беше миналия, който преди играх. Открих палатки. Това. Дано да спа, защото мразя нощта. Колко дълго са? Много кратък. Много е. Най-харесвам да Forest, защото мога да си направя колкото си искам. Колкото си искам дълги клиповете, защото ти просто правиш нещо и е доста интересно на много хора да Forest. И дано на вас ви харесва да Forest. И скоро, ако превърта GTA San Andreas, може и да почна GTA 5. С удоволствие бих я играла. Историята е доста добра, а особено игрите, които са с доста добри истории, е доста кеф. Други неща, които искате да игра, може да ми предложите след време да ги играя. Но искам да играя игрите GTA подред, защото играй GTA 5, играй GTA 4 и очакваме клипове тази седмица. Ако не качиш, се абонирам от тебе. Вече ставам твой абонат. Аз искам едната първата GTA San Andreas. Тя е с хубава история, доста дългичка. Аз съм стигнала сега до Сан Фиеро. Може да продължа първият епизод от Сан Фиеро, отколкото да ви показвам началото, докато превръста всичко. Там има в Сан Фиеро една супер гадна мисия, която аз не мога честно да я мина с едно малко самолетче. И там може заедно да я минеме. Да хапна едно снапче. Пръсе! Ориграх си, се. Чакаме сега да станем да мога да спъна. Тогава мога да ви кажа чакайте да пием малко вода. Всъщност ще спра клипа тук, само малко да хапна, пак по-направо си изяда толкова ядене. Вместо да спра клипа до тук, това е втория епизод от моето оцеляване на Forest. Искам първо да изясня едно нещо. Много хора ще викат, ти като не играеш с канибали, за какво ти е оная база? Аз по-скоро оная база не е правила така като база, а мисля да направя един хотел, който трябваше да изненада. Но сигурно ще има някой такъв хейтър или такъв сабскрайбър, който ще го каже. Да не го наричам хейтери, защото в моя канал има хейтери. Да. И аз сега. Хейтери, които ме хейтват и си мислят, че като ме хейтват да спирам клиповете, стримовете, аз сега хейтерът силно справи на много супер, защото ме спря да правя стримове. Не съм спря да правя стримове, защото просто ми писна да правя стримове всеки ден. Да се оправям с приложението, да ми е готово всичко на окей, след това да пускам някакви музички. И писна ми малко от стримовете. Може, че скоро пак да продължа, но за сега спирам. Клиповете не мисля да ги спирам скоро. Мисля да... И за другия ми канал, който някои вече хора са се абонирали, може вече там силно няма да качвам клипове, защото вече ми писна. Бандикана ми нещо, вече ми иска някакви пари да снимам клипове. Това никога няма да стане. Аз мога да си го снимам безплатно, отколкото да си го снимам с клипове. И просто не ми се занимава да качвам ту на телефона си, ту и на другия канал. Затова мисля този канал да си ми остане временния, а другия може да го използвам, така си следвам YouTube каналите. Така да стане ден. И сега за хейтерите, които спрят много важните и сега ще
през тия клипове. Човек, аз не мога да спра с клиповете, това си е на мен кефа, правя на всички кефа. Особено на моите приятели правя кефа, да ме виждат как играя. Да им благодарим от тях. И така че никой хейтер не мога да ме убеди. И сега, може да ви кажа откъде излезоха тия хейтери. Защото един човек се скарахме и той реши да ми праща хейтери. Негови приятели да ми хейтват канала. О, много ме е страх. Тето, може да казвам както си искам името, тапак, шваняк. Ако мога да ти наричам и да псовни, направо както си искам ще те наричам. Колко ти хейтери да пратиш в моя канал, аз ще кажа. Аре, разкарайте се, бе. Отколкото, но... добре, представям се каквете, предавам се. Пи от тук, бе. Човек, аз те хейтвам твоя канал, но ти като си един табунгер, не е мой проблемът, като си роден от праисторията. Буквално от праисторията. Така че не съм ти нищо направила ти. Аз сега разбирам, че късъл. Така че може би не казвам, че съм досадни всички, които ми пишат. Не, досадно ми е само когато хейтерите казват. Има и някой хейтър, който стана наскоро хейтър на моя канал, който беше мой сабскрайбър. Не знам, защо ми стана хейтър. Сигурно за плет, където хейтвам Гери. Гората, ако ми гледаш път, човек, аз хейтвам Гери, защото ние се намразихме, тя реши своята си съдба. Ако така може да им кажем. Тя с някой тапунгер, отколкото с нейните приятели. И тя си го избра. И така че моля те не спри да ме хейтва, защото изобщо не ми влияеш никак. Скоро може би ще направя клип на Sims 4. Сигурно след това ще направя един бърз клип на Sims 4. Но че го кажа сигурно след ден, може би. Аз имам Sims 4, това трябваше преди... Аз Sims 4 имам преди един месец, но всеки път забравих да правя клип. Всеки път нямах такова удоволствието да снимам. Скоро един от приятели ми спамиха във Фейсбук, прави клипове, защото е скучно, нищо не правиш, вече не знам кой да гледам. И сега да ви кажа и за хората, които ме гледат, хора, снимам клипове, когато ми дава удоволствието да играя, когато на мен... What the fuck, защо моя герой само е гладен да... Ито яш, задави се. Добре, благодаря на всички, които гледаха този клип, просто да не става чак толкова дълго, защото ще стане скоро 40 минути, аз исках да го направя 30. Но, благодаря и за всички, които гледаха този клип от мен до скоро и ще се видим следващия път.